Добре дошъл в обятията ми, синко. Стените ми са съхранили далечни спомени. Цели епохи са отразени в прозорците ми. Велики люде са прекрачвали прага ми. Но аз ще започна историята си от древността, от времената, които помнят само ветровете и продължават да ги възпяват с вечните си песни. Скамбрия, Борденис, Мустафа Паша, Свиленград. Далеч преди Христа велики племена обитавали тези земи. Наричали се Отриси, от клана на траките. А до те се простира взорът ти било Отриското царство, чието спомени пазим и до днес. Това е земя на кръстопът между изтока и запада, пленила мнозина с красотата и плодородието си, но оставила само достойните в обятията си. Но и българите трябвало да напоят земята с кръвта си, за да я съхранят от безконечните набези. Калоян Велики, цар на българите, сразил непобедимите кръстоносци и оставил името си да ехти във вечността. А врагът си затворил да се кае за греховете си. Но въпреки българското величие, настанали тежки времена. Надвисналата сянка на полумесеца помрачила векове от историята, но не сломила българския дух и трудолюбие. Макар и под османско владичество, тези територии се славили с най-фината коприна, високо ценена от керваните, прииждащи по стария мост. В 1834 лето Господне била съградена първата църква, Света Троица, посяла искра надежда за свобода в трите махали на тогавашния Мустафа Паша. На свой ред се появих и аз, старото читалище. Дадоха ми името Звезда, за да осветявам пътя към свободата. Бях подслон на революционната идея. Апостолът ми бе на гости, а дядо Вазов преподаваше под покрива ми. Бях свидетел как Иван Станчов кръсти града ни, прославен с коприната. О, Свиленград! Участта ни бе несправедлива и свободата уж тъй близо беше, а все оставаше далечна. А геройствата увиснаха жестоко след подписите в далечния Берлин. Пети октомври 1912. 34 лета по-късно
Очакваният ден настъпи. Най-сетне сме част от татковината. Най-сетне и ние сме свободни. Най-сетне Мустафа Паша е официално Свиленград. Ура! И дни след радостната новина край Свиленград излетя наш роден самолет. Това бе първият боен полет в целия свят. Война балканска. Полет с желание за мъст и свобода. Но окрилението не трая дълго. Само година по-късно османската войска опожари всичко тук. Не пожалиха и мен с огнените факли. Градът ни почерня, а с него и сърцата ни. Но в пепелищата остана нещо, което не можеха да изпепелят. Остана българският непоробен дух. Духът, който ветровете вечно ще възпяват. Духът, който ще пребъде. Духът на Свиленград.